Това е историята на Ана. Но сега пък вие имате възможността да я допишете или да ни подскажете как ще се развие и да подскажете на самата Ана как да постъпи. Това може да направите в нашия скайп sextv032 или по имейла на предаването sextv@abv.bg. Очакваме вашите отговори, а точно след 7 дни ще ви покажем историята, която е подкрепена от най-много хора. А сега ще я коментираме с гостите, които са в студиото. Те през собственият си поглед ще дадат съвет на Ана. Така ще ви покажат и как вие може да постъпите. А ти как би постъпил? Би ли отишла изобщо на срещата? Защото тя има избор и да не отиде на среща. Нали, те са се оговорили, тя има някакъв план, някакво хрумване след час и половина да отиде на срещата. Отива, добре, окей. Добре, той точно това се казва в историята. Аз си предложих да се видим отдалече, за да може тя, ако не ме хареса, просто да си тръгне. Значи той е готов и на този вариант. Ма той иска да се види с нея. Тя също иска да се види. Да, и тя за това отива и според мен тя, примерно, като си допадна, тя много ясно, че би избрала него пред мъжа, който гледа европейско, защото и той е мъж. А защо той избрал да седи в интернет и да си пише с една жена, която не познава, а не мъж, който е жен и който в принцип трябва да обръща внимание и гледа европейското. Ама защо да не може да избяга? Защото когато човек е влюбен, прави абсолютно всичко, дали да бъде с нея, дали да има информация за нея, дали да я следи и така нататък. Защото човек, което и друго състояние да е в неговия живот, няма да даде толкова много, когато е влюбен. Тъй, че той може и да я следи, може и да я снима, може и да прави абсолютно всичко. И това не е да е тормоз. Тя да го вижда и всички около нея да го виждат и да й го говорят и по този начин тя ще рухне психически. Според тебе да отиде ли тя на среща? Що ме е тръгнала да играе хорото, да си играе хорото. Нека да отиде на среща. Според мен има два начина да се развие тази среща. Или тя ще го види и няма да го хареса и ще тегли черта. Изобщо няма да му се представи. Или ще излезна, както каза той, ще отидат някъде, пък ще хапнат, па дали на кино, на театър, на някои са по-романтични. И евентуално, ако се стигне до леглото, окей, стига се до леглото, но на нея не й харесва. И аз съм съгласен да се получи така, смисъл, ако аз съм един сценарист, бил го написал по този начин, за да може тя да оцени това, което има вкъщи. Те не са били нон-стоп заедно. Това са изцяло техен проблем. Добре, в един момент те се женят, те живеят заедно една година и те тогава осъзнават, че не са един с друг, че те не могат да живеят като семейство. Тогава какво става? Те пак трябва да седат заедно ли? Ама не, проблемът е такъв. Добре, точно това казвам, че те преди да се оженят не са живяли заедно. Виждали са примерно за 3-4 часа на ден. Може да са прикарвали по няколко часа, нали, примерно тя да остава в тях, той в тях. Ама те не са живяли 24 часа заедно, не са били постоянно заедно. Те се женят и след една година брак те усещат, че нещо не е като хората. Моето мнение е да отиде да се срещне с този мъж. Ако установи, че направила грешка, повече няма да я повтаря. Ако е умна, защото само глупаците си устояват да си повтарят грешките, тя съответно явно крие до цяло от мъжа си, за да може да се подсигури. Ако случайно нещо там ни върнат отношенията, да се върне при него. Значи от тук нататък въпросът е колко им е стойност на връзката, семейството и така нататък. Не мисля, че дори да не се беше случила тази история с мъжа, който тя е намерила по интернет, ако ние върват отношенията, те рано или късно просто край им ще дойде така или иначе. Ако в крайна сметка това е любовта на живота, тя ще се срещне с него и ще си остане с него и мъжа, ако е виновен, ще си осъзнае грешките, но в крайна сметка двама ще са печещите или всичките ще са губещите. Не знам какво да кажа по въпроса, да се срещнат по-добре, защото тя, или ако не си осъзнае грешката, тя е жлоча чувърка, що не се видяла с този човек. Поне да се види и да разбере за какво става въпрос. Ще се срещнат, ще се видят, ще излезнат. Но ти каза, ще се срещнат. Да се срещнат или да не се срещнат? Да се срещнат, бе. Защото се обичат младите и се взимат, пък като се видят, тогава ще преценят. А това обичам те, което той казва, важно ли е? Той за да го напише или наистина има някакво чувство към нея, пък чак толкова много да обича. Най-вероятно има някаква тръпка, но чак пък любов. Обичам те, не е ли това сериозното признание? Аз те обичам, искам ти да си моята жена. Да, обаче той как може да направи такова признание, като нито я познава чак толкова добре по ни писма. Те имат нещо общо. Това не е любов, той може да бърка тия двете неща. Да, те обичат зелени и праскови. Ами те по света хиляди хора. Ще всички ще ни обичат. Повече хиляди хора обичат, какво пише.
И банани обичам. Не става въпрос изобщо за това. А той може да каже, обичам те като приятел. Не, ние казваме. Не е възможно такова Обичам нещо. те, Обичам те ама като бил си- приятел. Виждали? Не значи, бе, обичам те, симпатяго, айде ходим пием по една бира някъде. Обичам те, многоточие, по друг начин звучи. А нали тогава не обича себе си? Жена. Тогава може би просто прекалено много сме използвали тая фраза обичам те и тя е улекнала до такава степен, че този човек просто с думата обичам те и е казал много симпатична е да се срещна. Вече сме в края на нашето предаване, а вие имате само една седмица да дадете съвет на Ана. Само една седмица да й помогнете да се справи с своя проблем. Очакваме вашите истории. До скоро!